Здравейте на всички, аз съм CrossFire и това е видео относно PvP България, сървър на Minecraft. Специално за това ще говорим в това видео. Следващите видеа очаквайте да са относно някакви си влогове, например, но интересни било то или относно гейминг, но не съм убеден все още, ще се направя някакъв план, нали, естествено за YouTube специално. Относно PvP България, екипа ни се увеличи. Очаквайте около 5-10 дни да ни отнеме подготовката, за да бъде напълно готов сървъра ни. И ще има със сигурност обновление. Най-интересните неща са там, че вече няма да има такива неща, подобия, които може би ще променят или ще направят по-оп, по-опи. PvP-то, ами по-скоро ще бъде много по-трудно или пък от една страна лесно за новите играчи да се развият и така всички играчи ще са долу-горе на равно ниво. Ще има статистика, нали, всяка седмица всеки победител от топ-убийци ще печели награда. Другото, което е, ранковете ще бъдат по-лесни за получаване. Ще има на ивенти ранкове, които ще се раздават безплатно. Ще има начини да се здобиете с такъв ранк, например, но някой, който е елит или нещо от сорта, или пък по-виш ранк. Ще видим, още не сме го решили напълно. Ще има нови крейтове. Крейтовете, които бяха в момента, които бяха до момента използваеми като Mythical, Legendary и така нататък, ще бъдат премахнати. И ще се добавят нови, които ще бъдат с различни наименования, както и нещо друго. Явим, кой кучо тук вика? Например, ще има мегабокс или ще видим, ще го преименуваме по различен начин, не е сигурно, чрез който вие може да печелите наистина много основна награда, която ще ви е нужна със сигурност и ще ви направи по-добри на PvP, като някакъв ефект, например, но може да има бедрог вътре, може да има ендер чест, който да ви допринася с повече слотове и разни други неща, които ще накарат PvP-то да бъде много по-огромно отпреди. Например, на 50 или на 100 играча човек ще получава крейт, мегабокс, например, чрез който ще получи тези награди. Мисля, че последния ранг ще бъде премахнат, още не е сигурно, с нови екстри. Общо взето, спауна съм вече готов с него, както и Warzone. Само екипа ми трябва да ми помогне за някои от нещата. Също така, доброволно, не можах да повярвам, значи двама играчи, които бяха от екипа ми, все още седи. Преди 2 седмици решиха сами да се платят за сървър на Minecraft и сами започнаха да строят на него евентите. Както са ги довършили, на мен много ми харесаха. И това става за период от около седмица, седмица и половина, не съм убеден. И много се радвам, защото има хора, които наистина оценяват труда на екипа ни. Също така има хора, които оценяват и факта, че аз отново съм се завърнал и сами проявиха желание да ми помогнат, за което съм ви много благодарен, както и на цялата ми аудитория, както и на всички абонаменти, които имам в YouTube. Защото наистина, ако не бяхте вие, аз нямаше да стигна на такова високо ниво с сървъра. Да, вече става 4-5 месец, в който сървър е офлайн, просто имах други ангажименти. И дори от една страна ми се получи добре, понеже един вид се мотивирах още повече да възвърна всичко, което е било и в по-добро отношение. И затова скоро очаквайте видео в YouTube. Също така се надявам да влезнете в Discord сървъра ми на PvP България, за да може да следите основна анонсмент, където се рекламира текущата информация, какво се случва, бъдещата също. Ще има снимки на спауна, ще има информация относно мегабоксовете, ще има информация относно общо взето всичко ново в сървър, но не е само това, нали? Има поне още десетки неща нови, които със сигурност ще ви заинтригуват.
и се надявам да ме следите. Благодаря на всички за това, че ме подкрепяхте през цялото време до момента и продължавате да го правите. Общо взето, това е както казах. Очаквайте нови видеа скоро. И сървъра PP България. Чао!